Здравейте, прекрасни хора! Поздрави от мен, Албена, и разбира се от уюта на моя дом. Знаете, че аз обожавам дома си, обожавам уюта, който съм си създала сама с много любов, и винаги за мен да се прибера в дома си и когато отворя вратата да ме посрещнат моите три вълшебни същества, моите прекрасни три котета, това е прекрасно. Прекрасно е да посрещна любовта на живота си, моят съпруг, или пък обратно той да ме посрещне. Щастлива съм, когато децата ми, които обожавам, също си идват на гости. И така, всъщност, какво му трябва на човек? Обич. Това е обич и заедност. Да, не винаги в живота всичко е гладко. Разбира се, знаете, че всичко е път. Пътуваме и по някой път някои хора си тръгват, имат спирки, имат гари, където слизат, а други пък се качват. Но така или иначе животът продължава. И докато всъщност ние имаме това прекрасно пътешествие, наречено живот, трябва наистина да му се наслаждаваме и да се радваме на най-малките, на най-дребните неща. Защото всъщност това е най-голямото богатство. И в този ред на мисли, да, аз съм богат човек. Богат с това, което имам. Моето любимо момче, моята прекрасна дъщеря, човекът до нея, живота си, собствения си път, свободата и май то друго не ми е нужно, за да съм богат. Какво са парите, когато го няма човек? Какво са парите, когато всъщност нещата не са окей, трябва да ги даваме за едни други неща, които дори не искам да изричам? Ами едно нищо. Така че по-добре е, когато си получим заплатите, да можем да ги даваме за хубавите неща в живота. Да изненадаме любимия човек, дали с цвете, дали с театър, дали с пътешествие. Да си купим нещо, което да ни достави удоволствие. Ама едно кафе, не говоря за кой знае какво. То е ясно, прекрасни хора, че имаме нужда от дрехи, имаме нужда от обзавеждане, когато градим дом. Не ви говоря за тия неща. Говоря ви, когато някак си живота вече се е поподредил и просто е нужно е ние сами да си доставяме удоволствие. И затова казвам, да отидеш и да си купиш едно хубаво кафе обаче. Не кафе за 50 стотинки или там едно левче от кафемашината. Не. Просто да седнеш и да се насладиш на хубавото кафе. Да го изпиеш с обич, и то обич към себе си. Уникално е. И понеже всъщност темичките, които се опитах да засегна тия дни или в последните си видеа, са точно думата и децата. След като поговорихме за това дали чуваме децата си, това, което ми се иска да засегна, може би като една също немаловажна темичка, е: пускаме ли децата си? Даваме ли им възможност да дишат? Представете ли си от това? Даваме ли им възможност да дишат? Тоест, даваме ли им свобода да развиват себе си, както желаят? Като, разбира се, ще направя уточнение, не говоря за свободия. Тук има разлика. И аз
Много пъти съм казвала, че децата от много малки трябва да знаят какво означава не. Кое може, кое не може. Защото има неща, които са точни, ясни, категорични и аз мисля, че вие ме разбирате чудесно. Но всъщност голяма част от нас, родителите, имаме едни амбиции или поне желанието тези деца, които сме довели на този свят по наше си желание, довели сме ги на този свят по наше желание, но те са избрали нас, всъщност са дошли за да осъществят нашите мечти, да извървят нашия път. Като че ли имаме усещането, че те са ни длъжни да са до нас във всяка една ситуация. Когато ни е зле, когато сме щастливи, когато, примерно, ни е трудно, длъжни са да ни гледат, длъжни са едва ли не да ни хванат за ръчичка и да ни изведат през нашия път, особено когато ни е трудно. Дали ли сме възможност на децата ни? За мен точната дума е да дишат. Да дишат оня въздух, който те са си избрали. Да топтят сърцата им в онзи ритъм, в който те са пожелали. Да плачат очите им за това, което те виждат, дали от радост, дали от Бог. Разбира се, тихичко, там страни, ние можем да ги подкрепяме. Но имаме ли право да ги държим вързани, ама точно вързани за нас? Ами не. Разбира се, не съм била в никакъв случай съвършената майка, родителка, нито аз, нито съпругът ми. Щастливи сме, че в любов е отгледана дъщеря ни, с любов е създадена, но сме се постарали пътя, по който тя върви, да си го избере. И разбира се, тихичко сме се старали просто да я подкрепяме и да сме нейни опора. Но там, докъдето всъщност според мен е необходимо. Защото ако децата ни не се сблъскат с дадена ситуация, ако те от малки живеят под един стъклен похлупак, представете си, ще могат ли да вдишат глътка въздух? Представете си този похлупак, който ги натиска отгоре. Не, нали така? И тогава, според вас, те ще бъдат ли щастливи? Не, нали? Накарах ли ви да се замислите? Ами всъщност, не е лошо. Дори да сме сгрешили, винаги има път напред, има светлина. И е нужно много малко да се замислим, да се огледаме и да им дадем тази свобода. Пак повтарям, не свободия, но свободата да дишат собствения си въздух, да избират ритъма на сърцето си, да избират стъпките и темпото, с което ще вървят напред в живота си, да избират човека до себе си, какъвто и да е той, а ние прекрасни и мили родители, просто да приемаме с обич и тихичко да подкрепяме. Защото, пак напомням, онзи похлупак, който натиска, който стяга и тук за гушката, това нещо унищожава децата ни. И затова прекрасни мои, дигнете този стъклен похлупак. Пуснете контрола. Усмихнете се, прегърнете си децата и просто им разрешете да тичат на воля. Защо ли? Защото животът е прекрасен. Те са тук, за да живеят собствения си живот, със собственото си темпо,
със собствения си ритъм, със собствения си въздух. Обич от мен и до нови срещи!